разкажете малко повече за историята на Game Studio за Рива. Кога го създавахте и какво ви провокира? Нещата се случиха малко случайно. От 2000-та година съм част от аутсорсинг индустрията в България. Може би съм дори един от първите хора, които е организирал софтуерен аутсорсинг за немски компании в България. Поради причината, че съм имал възможността да уча в Германия и последствие контакти, които бях създал, ми помогнаха да намеря правилните бизнес контакти, които имаха интерес и бяха чували за това, че в България има добри програмисти с добро образование. И така в 2000-та година стартирах с разработката на различни софтуерни проекти към различни немски компании. След това се фокусирах върху някои от тях. Фирмата така расна бройка. Дадахме си технични структури, където подготвяме хората да научат съответно технологиите, които ползваха нашите партньори. Впоследствие това нещо почна да ми води все по-малко и по-малко удовлетвореност, като аутсорсинга е така доста скучен като бизнес. Аз самия съвсем случайно попаднах в софтуерната индустрия. Никога съм нямал афинитет към компютрите и IT-технологиите, но видях потенциала. Учил съм икономика и ми се стори, че е адекватен модел на, да се локализира на едно място, да имаш възможността да работиш и да акумулираш средства на, в друга по-развита икономика, в случая Германия. И така фирмата се разрасна, към някакъв момент имаше и около 200 човека. На практика съм участвал в създаването на филиали на три немски компании на територията на България, две от които във Варна, една в София. Две от тях са все още активни, с структури по над 50 човека. Другата компания беше закупена от немската компания също беше закупена от индийци и целият този девелопмент процес беше изнесен към Индия. И следствие на няколко годишна работа и контакта ми с интересни програмисти, така и лека по лека почнах да развивам чувство отношение към гейминг индустрията, където определено ми беше много по-интересно, защото в крайна сметка създава се видим продукт, в който има и графична част, и саунд, и някакъв геймплей, т.е. създаваш нещо, което можеш на практика в много ранна фаза да видиш, да пипнеш, за разлика от някой тежък банков софтуер, който години наред нали, се инвестира време и ресурс. И така, лека по лека, почнах да мисля в насока гейминг и може би поради някакво стечение странно обстоятелство, попаднах и на правилния контакт. Българин, който живее в Щатите, който също е от Варна, чрез общ познат осъществихме връзка. Той е собственик на поне на времето, сега не съм запознат как се развиват, но бяха наистина много-много добри в разработката на дизайн и те от години наред си работиха и до ден днешни мисля, че си работи с Дисни, като те правят малко от дизайните на някои от игрите на Дисни. С тях се кооперирахме, като от наша страна трябваше да правим софтуер девелопмента на игрите. И така на практика се зароди Зарива и в рамките на две години изпълнявахме проекти за Дисни с съдействието на колегите ни от София, които ни подаваха графиката. Впоследствие нещата така се промениха с финансовата криза от 2008-2009, проектите бяха преустановени и на практика останах с един екип от така добре образовани, можещи хора с компетенция и в мултиплеерните игри, което за него етап нали, ни беше
много лесно намирането на подобен тип програмисти с плюсове и реших, че трябва да опитам всечески да остана на пазара с екипа, който имам. И започна едно така лутане следващата година, като търсих отново външни проекти. И поради някаква там пак причина, случайност, попаднах на един белгиец, който тогава беше зараждането на мобилните сторове с първия iPad, iPhone и имахме заданието да направим една игра за въпросния клиент, който съответно не ни е плати след като я завършихме и бяхме принудени общо взето сами да я качим по мобилните сторове, което нали, се оказа нашата успешна история, тъй като към него момент имаше много малко девелопери, които имаха игри в стора. Не мисля, че и качеството на игрите към този момент беше кой знае колко високо, поради причината, че и хардуера имаше ограничение, но на практика с такива по-семпли casual игри, но успяхме за кратко време да натрупаме така голяма аудитория. Имахме 10 милиона тегляния на игрите, които произвеждахме. И следващите 2-3 години се умяхме наистина да стигнем топ позиции в различни локации, в Германия, в Щатите сме стигали до 6-то място като игра, в Англия бяхме на първо място, не само като игра, ами от целия App Store като апликация за 10 на дена, което така е, може би, най-големият успех, който сме постигали като Game Studio. Отделно имахме интересни истории около игрите, които сме произвеждали. Например, през 2013-2014 година една от нашите така най-популярни игри предизвика доста интересен политически дебат и скандал направо в Испания, защото тяхната социална министърка Фатима Банес по време на парламентарен контрол е играла наша игра и е шервала точките си в Twitter, което беше нали, прехванато от явно опозиционните сили и това беше използвано като мотив, че правителството на практика неглижира сериозни теми, защото те в точно този ден решаваха да вземат много голям кредит от Световната банка и това нещо доведе до доста сериозни обществени дебати, включая имаше по телевизията много така интервюта по темата. Но на практика това се оказа добър маркетинг нали, за нас, включая, не знам поради каква причина, но коментираха с името играта, включая с производителя на тази игра, нали, което се оказа доста сериозен пиар. На следващия ден съответно бяхме игра номер едно в Испания, от любопитство хората нали, бяха изтегнали. И така, с зарива нещата се случваха по този начин до 2014-та, може би, когато casual бизнеса в сторовете беше така възможен и за по-малки студия като нашето, но в някакъв момент вече интересите на големи компании така, влязаха на пазара и бизнесът стана все по-тежък от гледна точка на математика, т.е. те големи компании бяха решили на всяка цена да привлекат голяма юзерска база от сегмента в casual игрите. Така се появиха към него момент и King с Candy Crush Saga, където бюджетите, които те имаха за привличане на нови юзери бяха много-много високи и оттам нататък рентабилността на игрите и маржинът, който можеше да бъде постигнат, не покриваше разходната част. И това на практика уби за малките студия въпросния вид casual игри, които бяха и те до ден днешен са може би най-граните мобилни игри, но вече за тях седят няколко много мащабни компании. Това доведе до нали, решението, че трябва да променим така, нишата, в която се развиваме. И 2015 година
взехме решението да диверсифицираме риска, като стартираме едновременно няколко проекта. Един от тях беше детска социална мрежа, където давахме възможност на децата за комуникация помежду им и съответно заложихме доста едютейтма в тая система, което ще рече възможност на децата посредством игрови методи да бъдат обучавани било то с математически задачи, бяхме наблегнали на лингвистични умения, това да могат, примерно, англоязични деца да учат китайски и обратното, тъй като аз винаги съм имал фокус върху азиатските пазари и смятам, че там потенциала и мащабите са много големи. На практика винаги съм го имал, но не съм успял да се реализирам на тези пазари все още. Така че тази детска платформа, според мен, до ден днешен е нещо много добро. Включайте аз и наградата на Байт, като игра преди няколко години, но чисто от към бизнес тази платформа се оказа доста тежка за маркетиране и най-вече за това да акумулираме средства чрез нея, защото детските проекти, докато се стигне до реална покупка, се минава през различни нива на вземане на решение. Един път от детето да му хареса играта, децата много бързо губят фокус и на тях им трябва постоянно нов контент, игри в игрите и така нататък, което прави продукта тежък и нали, изисква постоянна му доработка. От там нататък трябва да мине и одобрението на родителите, които много честно ли смята, че не трябва да се дават пари за игри. И така че това се оказа от бизнес гледна точка неуспешен проект. Две години работата, много сериозен екип беше заложен да разработват тази платформа, но имахме и късмета да развием паралелно на тази детска социална мрежа друг тип игри, така наречените скилси, свързани с карти и бордови игри. Тогава, нали, тъй като аз на български пазар не съм гледал като добър тестов пазар, т.е. след като лаунчнем играта, да можем да проследим различните метрики, включая и сигурността в играта, защото в България хората, така, една част от тях са настроени да не плащат за игри и да търсят всякакви начини и методи за удоволствие, да постигнат, нали, там възможността да играят безплатно, което за нас е, нали, добър атестат. Ако играта мине левел в България, означава, че е вече доста зряла за световния пазар. В България изградихме бранда Belot.bg, който към днешна дата има по 80 000 дневно активни играчи. Вече е платформа с няколко игри вътре в нея. Всичките, нали, познати, условно да ги наречем народни игри, вътре имаме Сантасе, Блато, Делота е водещата игра, разбира се. Сега ще добавим и Куис игра. И видяхме, че тази ниша сработва добре от гледна точка на това, че маркетингът е сравнително лесен, тъй като хората на съответната геополитика знаят, познават тези игри и си ги търсят. Се умяхме, нали, върху Belot.bg платформата да реализираме игри за външни пазари, като най-силният ни пазар в момента е Саудитска Аравия, с 150 000 човека, хиляди на дневна база, дневно активни играчи. Там работим с локален пъблишър, който без който няма как да се справим, защото пазара е много нишов, много специфичен, изискват се познание върху менталитета на играчите, изисква се познание върху графиката, как да бъде поднесена и така нататък, но с помощта на нашите партньори в момента смятам, че сме много добре позиционирани на този пазар. Отделно ние самите self-publisher на наши игри по различни други дестинации. Франция ни е един от топ пазарите, имаме игри в Холандия, в Штатите имаме популярна картова игра, която също се представя сравнително добре. И от скоро изкарахме една платформа vipgames.com, която включва над 40 европейски игри. Това са най-популярните игри в немско говорящите страни, Швейцария, Австрия, Германия.
имаме игри за Испания, Португалия, Италия. Този тип игри, нали, тъй като са свързани с традициите и културата на съответните народи, много от тях са доста по-различни, дори като визия, тъй като ние в България основно познаваме френските карти, с които играем, нали, белото и другите игри в България. Испания и Италия имат свои тестета карти, които се различават много от това, което ни познаваме. Самите игри също са доста различни. И това, което ние, нали, правим и в което се развиваме напоследък, е да се спираме на дестинация, където правим съответния ресърч, кои са така наречените народни игри, пак в сегмента бордови и картови игри. Правим съответните ресърчи, доколко сме конкурентоспособни на локалните играчи в съответния пазар, и взимаме решение дали да стартираме бизнес в съответната държава. Сега в момента правим такъв подобен ресърч в Турция. В Турция има много силни гейми, конкуренцията е доста висока, но пък пазара е доста голям, така че надяваме се да се умеем да вземем някакъв пазарен дял. Съответно, за всички тези държави, където сме активни, имаме си локално тук при нас community менеджери, тъй като игрите, които изграждаме и поддържаме, те са с много социални фичери. Имаме доста така обратна връзка от игращите, което изисква community менеджмент на съответните езици, френски, холандски, испански, италиански. Всичко това го поддържаме при нас в офиса на фарма. И така, това е сегмента, в който се развиваме няколко години. Смятаме, че е достатъчно благодатен и за бъдеще. Това, което визираме, тъй като този тип игри са evergreen, това, което е хубавото за нас, че можем да разчитаме, ако съответно технически и, нали, графично игрите не отговарят спрямо развитието на технологиите дълго време, защото хора, които обичат да играят Велот, биха го играли днес, също така биха го играли след една година или след пет години. Аз винаги съм се притеснявал и затова, нали, може би не успяхме след детския проект. Не мисля, че имаме достатъчно качествен ресурс тук в България за гейм дизайн, т.е. да се прави някаква уникалност на игрите, с която да можем да задържим фокуса и вниманието на юзерите за дълъг период от време. Т.е. инвестираш в една игра немалко време. Динамиката на индустрията е много голяма и ако процесът на девелопмент е твърде дълъг, да кажем повече от година, много вероятно е играта вече да е устарява морално, след като излезе. Това са големите рискове на индустрията. Индустрията е много конкурентна, защото на практика в мобилните сторове скачат приложения от студия, колеги от целия свят. Ние сме, нали, в един коридор, бягаме с студия от Германия, от Щатите, от всяка една държава. И вече юзерът е този, който оценя и преценява доколко играта отговаря на неговите очаквания, рейтва е. И това са вече, нали, нещата, които дават шанс на игра да се развие. Ако юзер е доволен, ако е рейтната положителна играта, ако има достатъчно юзерска база, това само по себе си, нали, влияе и върху рангирането на играта по различните сторове. Колкото е по-напред, нали, тогава може да се получи този сноубол ефект. Нали, в един момент играта излиза се по-нагоре и нагоре, видимо е. Теглене и така. Но питам, споменахте, че в България няма достатъчно добър ресурс. На какво се дължи това? И въобще трудно ли се правят игри в България? Първо ще разгранича София от България като цяло. В София със сигурност нещата са така по-добре поднесени, поради причината, че има и големи компании, чужди, които опитат години в България, и има и няколко сравнително добре наложили се български компании в гейм индустрията. Там е доста по-лесно, може би, да намериш ресурс,
типичен за тази индустрия, като нали, просто дадеш очакваната заплата на съответния човек. В Варна или в Пловдив или по другите по-малки градове е много сложно с намирането на ресурси. Трудно е да се привлече някой от София, който живее там от години, да дойде да смени София с Варна. Въпреки че имаме такива случаи, имаме няколко човека, които дойдеха от София да работят при нас. Но като цяло е сложно, поради тази причина от години се опитваме да се създаваме кадрите сами. Имаме собствена академия, където с наши девелопери правим извън работно време курсове, набираме талантливи момчета и момичета, които имат желание да правят игри и така нататък, но като цяло е сложен процесът. Но за мащабно заглавие да бъде създадено в България цялостно, защото и в момента се прави частично от чуждите компании проекти в България, ми се струва, че е доста утопично, защото нямаме експертиза и образование за това. В университетите слабо се набляга или просто не се набляга на гейм индустрията, но виждам, просто аз не съм достатъчно активен в София, но гледам, че неща се случват там и наскоро почетах в Капитал за едно гейм училище от така усилията на колегите, които движат училището, ми се струва, че това са хора с наистина доста богат опит и биха успели да научат ентусиастите, които искат да правят игри на добри практики. Така че може ли нещата да се развиват? Аз съм малко по-в страни, тъй като и не през цялото време нали, живея в България. Но ми се струва специално за гейм дизайн, че липсват нужни кадри. Те биха би било добре, нали, ако някой ден реша да правя някакво авторско заглавие, да привлека хора, може би, от чужбина. Ние в момента се опитваме така да и работим в насока да приеме Варна като дестинация за подходяща за млади хора, искащи да правят игри. И дори имаме желанието и амбицията да организираме през месец август седмица на игрите във Варна, където да запознаем и обществеността с полезността на игрите, защото нали, има много негативи около игрите. Неправилно е разбрано от много от родителите какво всъщност са игрите. Някои от родителите намират в таблетите бити гледачки. Много е удобен вариант да се даде на едно дете един таблет и да бъде оставен с часове нали, да прави нещо там. Така че, според мен, игрите имат и свойство да развиват много качества, стига нещата и игрите да са правилните, защото за мен като човек, който е от индустрията и печели и се изхранвам семейството с игри, смятам, че наистина има игри, които не са адекватни, особено за подрастващите, особено с тия по-брутални шутери и трябва да има някоя цензура и някакво разбирани от страна на родителите кое е добро и кое не е добро за тяхните деца. Тук темата за мен е много важна и ми се струва, че масово родителите не се запознати с това какво може да е като позитив и негатив в тази индустрия. Какъв е правилният подход към това да бъдат по-запознати? Ами трябва да се намерят правилните канали за информация към родителите и между другото една от темите, които много сериозно смятам да засегна, ако успеем нали, да реализираме тази въпросна седмица, защото и поради обстоятелствата, в които сме покрай пандемията, не знам кое на практика ще може да се реализира и кое не, но съм заложил да има панел, където да бъдат поканени родители, защото много често нали, родителите на тинейджерите са в моята възрастова група и често от приятели, нали, така, бивам запитван, абе тук моля да знаеш, играе, много е добър или по цял ден е пред компютъра. На практика, ако тези хора бъдат запознати,
правилно с ползите и вредите от игрите, могат да оценят всъщност този неговия, който играе в другата стая по цял ден игри, може да се окаже талант и да е втория Иван Иванов. Знаете, тук във Варна имаме едно момче, което е световен шампион по Dota 2. За съжаление, когато той стана такъв, много малко медийно беше отразено успеха му, докато неговите колеги от отбора, в който участваше, бяха като представени като звезди в държавите, където живеят. Като че ли се подценява до някъде тук в България гейминга? Ами той се подценява, защото... Сякаш не е истинска професия един вид, ако искаш да бъдеш геймър, примерно. Абсолютно. И между другото, българина има свойството да чува числа. Българина, ако нали, му бъде преведено чрез числата, възможността и опцията на тези млади хора да печелят пари, всъщност те са милионери, защото печелят много, много нали, големи суми, тъй като индустрията е благодатна и наградните фондове са високи, защото заинтересованите да промотат тази индустрия всъщност са много мастити играчи в разработката на хардуера, в разработката на игри, така че пари има, докато в много традиционните спортове, да кажем както е тениса, или други трябва да има много сериозен спонсор зад турнира и така, докато тук нещата са доста по-бизнес подредени. И ако родителите чуят, че детето му по правилен начин инвестира времето в игра на игри и съответно притежава нужните качества, то на практика има реалната възможност да се развие като професионалист и да печели едни пари, които нали, не само за българския стандарт, но и за световните стандарти са много, много големи. И според мен акцента, който трябва да, за да могат да чуят българските родители, е точно цифрите. Защото ако съдат тези примери, нали, как едно момче на 16-17 години е изкарало няколко милиона, тогава родителите може би ще преосмислят, че и по този начин децата им могат да бъдат едни пълноценни граждани на обществото, да печелят добре и да водят един добър живот. А дали пък обаче няма и другия ефект, че чуват ги тези гръмки цифри и обаче си казват, не, моят син няма да е чак толкова добър, по-добре да си учиш добре трактованите стандартни уроци от училище, вместо да прекарваш цял ден пред компютър, примерно. Е, точно тук идва разковничето да има нали, възможност тези родители да контактуват с хора, които имат компетентността да преценят доколко това дете е талантливо. Нали, нещата в така наречения e-спорт са много близки до традиционните спортове. Значи всеки един родител нали, му се иска детето му да е най-доброто. Някои родители имат свойството да не виждат реално нещата. Това, че едно дете рита топка, не означава, че ще стане Меси. Трябва да има съответния експерт, който да насочи родителя и да каже, да, това дете наистина има шанса да се развие в тази насока. Или просто по-добре би било това дете просто да му е хобито игрането на електронни игри, а пък нали, неговата сила да е в математиката или химията. Извинявам се. Няма проблем. Така че тук идва точно запознаването на родителите с материята. Защото нали, ако едно дете, родителя си мисли, че е талантливо и може да решава добре задачи, т.е. математиката му се отдава, това се показва нали, на съответно олимпиади, където той може да участва и да се види неговия нали, капацитет. Често родителите в заблуда. Много често родителите са тези, които объркват децата в желанието си, тяхната приятна точка и нали, образование и всичко да ги насочат правилно. Аз ще дам един много интересен и конкретен пример. На мое познати детето има афинитет в разработка на игри на ниво код. И детето се справя за неговите 14 години повече от чудесно. Наистина той е талант и може би е на ниво отговарящо за стандарти на нашата компания. Ако беше на тези години, ще е много вероятно един от шеф-девелопер компанията. Но той е още много малък и поради някаква причина
и един родител смята, че това нещо, нали, не е добро за него и го е насочил към народните танци, защото този родител е хореограф и има, нали, интерес към този тип, да кажем, развитие. В същото време, нали, детето не иска да прави това, то очевидно има талант в друга насока и след, така като има възможност да се поговори и с детето, и с родителите му, той вече е, нали, според мен, е поел пътя, който трябва да поеме. Сега тази година ще кандидатства в политическа гимназия, до сега беше в музикално училище и според мен това дете има шанса да се развива и не само шанса, той има таланта да се развие на много високо ниво, нали, да стане на практика един много-много сериозен гейм девелопър след години. Тъй като да ви споменахте, че например в университетите някакси не се набляга на гейминг като цяло, т.е. на това да създаваш игра, може? Има ли логика в това да кажем, че BG гейминг индустрията малко и много е в сянка на IT индустрията? И да кажем, един девелопър би предпочел по-скоро да отиде в някаква сигурна аутсорсинг компания, отколкото да кажем в малко инд-гейм студио? Ами, това, което разбрах за годините, е, че в крайна сметка девелопърите се делят на две. Едните са enterprise девелопъри, които са много пазарно ориентиране. Там идва голямата, ако той е кадърен, нали, всяка една по-голяма компания иска да го притежава, дават му повече пари и повече пари, но той е от тези скъпоплатените футболисти. Днес играе в Реал Мадрид, утре отива в Барселона, той няма усещането за принадлежност. Докато хората от гейминг индустрията, аз имам хора при мен, които могат да получават много повече пари в други компании от IT бранша, които, нали, просто имат възможността да такива заплати, но те са при нас поради проста причина, че искат да правят игри. Това им е основният фокус. Забелязах през годините, че хората, които искат да правят игри, те си остават верни на тази индустрия и стоят в нея. Имам примери, те ни търсят, тъй като специално във Варна аз съм привилегирован, защото нямам голяма конкурентна среда в гейминга и общо взето голяма част от хората от града, които имат афинитет и желание да се развиват в гейминга, те по някакъв начин ме намират и или стават част от нас, или не ми търсят някой друг. Но те се остават верни на един път геймър, на цял живот геймър. Нали, всеки един от хората при мен е, обича игрите, иска да прави игри и мотивацията му да остане при нас в компанията не е винаги пари. А какви специалисти се изискват за създаването на мобилна игра и трудно ли се намира? Той в случая при вас, явно те се свързват с вас, нямате голяма конкуренция във Варна, но и задължително ли е всъщност за да създаваш игри да бъдеш сам по себе си геймър? Или може да си просто професионалист, който му е даден на тази задача и това е което прави по възможно най-добрия начин, без да има огромен интерес към играта, примерно. Ами, значи, вижте сега, като в всеки един екип девелопърски има на различно ниво хора. Да кажем, една игра много бързо, така ще се опитам да ви кажа процесите на създаване на игра. Събираме се някой човек, брейнстормаме, правим някакъв анализ, ресърч, съответната игра, която искаме да реализираме като логика или ниша, в каква компетентна среда, каква конкурентна среда ще попаднем, имаме ли шанс за маркетингово да я наложим играта и да кажем, че спираме на някакъв модел игра, който искаме да развием. От там нататък, след като имаме идеята каква да бъде играта, започва описването на играта, какво точно да представлява като геймплей, какви фичери да съдържа и всичко, как да монетизира и всичко останало. От там нататък играта, нали, разписана, тръгва по различните звена. Имаме бекенд програмисти, имаме фронтенд програмисти, имаме дизайнери. Сега за един добър девелопър, ако му е ясно какво точно трябва да създаде като код, дали е много инволвнат в гейминга или
е от голямо значение. Той ще си направи професионално коле и така нататък. Но истината е, че практика аз не познавам, тук в момента има може би около 50-60 човека и не знам нито един от моите колеги, който да не играе игри. Причината да създаваш игри е любовта ти към игрите. Така че много по-успешен в програмиране, въпреки че нали ви казвам, е възможно добър девелопър да му се каже, напише този код, нали, и той ще го напише по съответните стандарти и така нататък. Играта ще тръгне, но няма да го има отношението към писането на играта. Така че обикновено този тип писачи на код, които са много стриктни и много, нали, изпълнителни, те не са в тази индустрия. Те отиват някъде другаде. Може би да пишат банков софтуер. Забелязвам се за последните колко десетина години, примерно, поне по мое впечатление, че игрите изглеждат все по-качествено, мобилните. Това на какво може да кажем, че се дължи и специално на самите устройства ли го позволяват вече повече да се влага много по, в много по-качествена игра? Т.е. въпрос на хардуер ли или има и още нещо? Основата е хардуера. Голяма е разликата, нали, между първите телефони от 2010 година и тези, които имат в момента на пазара. Самия хардуер вече показва страшно много графична среда, много по-динамично се случват нещата, но съответно и гейм инджините, които се ползват, те също имат своето развитие и паралелно хардуера се развива, нали, съответно с инджините, които се използват за разработка на игри. И това е тенденцията. Устройства стават хардуерно все по-висококачествени и нивото на игрите съответно също. Неща, които от днешна дата, към днешна дата, нали, могат да бъдат реализирани, бяха немислими само две години назад. Да. А успява ли мобилния гейминг да се конкурира малко или много с настолния, с този на персонален компютър, на лаптоп или с платформи? Тоест, да кажем, може ли да се конкурира една мобилна игра с това да седнеш на PlayStation, примерно ли да играеш нещо? Ами, истинските геймери, да, само да кажа, защото преди години, като че ли мобилният гейминг беше по-скоро, т.е. самите игри бяха по-скоро, колкото да цъкаш нещо, докато пътуваш във влак или така нататък, т.е. закачка да си запълниш времето до сега, мисля, че е озряло. И докъде е озряло, т.е. има ли конкуренция с настолния гейминг? Ами аз продължавам да твърдя, че мобилните играчи са различни. Те са по-така тежо играчи. До голяма степен, ако се гледат статистиките, все още този тип таймкилър игри вземат огромно място в сторове. Мене игрите на мобилни устройства са за масовата публика. Съответно има много добри заглавия в момента, много качествени игри също, но истинският геймър, този, който иска да усети играта, той се остава или PC геймъра, или конзолния геймър и така нататък. Това са хора, които имат специално са си купили съответните устройства, съответните игри, отделят необходимото време, нали, за да ги играят. Докато масово с мобилни, тъй като, нали, на всеки под ръка му е телефона и дори да има някакъв луфт от време, 5 минути, 10 минути. И честно казано, самия мащаб на устройството затруднява да може да се играе нещо по-сериозно и мащабно. Игрите са съобразени, успешните мобилни игри, те са съобразени с този тип играчи. Сега, примерно, истинските играчи на Dota, на Counter-Strike и така нататък, всъщност, нали, най-хардкор геймърите, те трудно могат да бъдат спечелени с мобилни игри. А с какво се различават гейм студията за мобилни игри от гейм студията за компютърни игри? Има ли някакви сериозни разлики между двете? Ами, с
Със сигурност има и добри студия, които правят мобилни игри. Те на практика вече просто работят нишово. Тези най-големите студия имат и разработка за мобилни, как телефони и версии за мобилни телефони на топ игрите си. Но като цяло, тъй като реално нашите игри, които са сравнително успешни в мобайл сектора, нали, като качество на графиката и като качество на игра, нали, отстъпват страшно много от това, което създава едно голямо гейм студио, като PC разработка или там някаква конзолна игра. Там големите студия имат огромен ресурс с стотици, някъде и хиляди човека, които са много-много тясно профилирани в разработката на топ заглавие. Така че има и шанса в мобилните игри един Flappy Bird, примерно, да се наложи и да бъде много успешен бизнес. Една много семпла игра, нали, но играна от просто мащабите в мобайл индустрията, обема е различен. Там има много-много юзери и малък конвержен рейт на плащане, около 3% макс. Докато в другата индустрия, знаете, всяка една игра се плаща, т.е. с много по-малко играчи, мащаба и монетизацията на индустрията е много по-мащабна, отколкото мобилната. Смятате ли, че някои от най-популярните заглавия, които имат, нали, и за PC версия, имат за мобайл версия, примерно FIFA, Call of Duty и така нататък, смятате ли, че някои от тях ще могат да си играят едновременно потенциално на всички платформи? Например, ако искам да играя в някакъв сървър на Call of Duty, да няма нужда да е Call of Duty Mobile, ами просто през телефона да играя с хора, които в този момент играят през PlayStation или през компютър. Ами, честно да ви кажа, тук, нали, друг човек трябва да се изкаже по-късно от мене. Човек, който познава точно сървърната част на игрите, не мога компетентно да се изкажа, но според мен не може да се постигне мобайл същото качество. Играта трябва да бъде усъкътена в някакъв вариант, за да може мобилното устройство, нали, да я поддържа и да се, играе сравнително добре. Докато самия хардвер, който предоставя конзолата или писато, е много по-различен и там могат да бъдат създадени много по-тежки версии. Така че дали е възможно да се преплитат мобилните версии с другите, ми е трудно да преценя, но при всички случаи мобилната версия ще бъде урязана версия на това, което има пълна игра, да кажем. Колкото видях, вие създавате и VR игри. Да. Тоест, Escape Style и така нататък. Точно, да. Имахме и такова залитане. VR беше хайп преди 2 години, като имаше очаквания големи за тази индустрия. За мен все още VR е далече от потенциала си, и тъй като добрия VR изисква доста скъпи хардуерни устройства. Mobile VR е нещо доста повенчато и несериозно, но имаше огромно търсене в един момент. От гледна точка на просто експириенс, да усетят хората какво е това VR. И ние се умяхме, между другото, да направим доста адекватни игрички за Mobile VR. И до ден днешен сме сигурно, ако напишете VR games в Google Play, сме в топ 20 от игрите, сигурно 2-3, все още наши. Но този тип игри някакси не успя да се наложи и не носи парите, като в началото Google експериментираха с една VR рекламна мрежа, от която, нали, на практика ни можехме да акумулираме някакви средства. Проблема на VR е, че юзера няма досег до устройството. И това ограничава много възможността. Тоест, единствения начин да се правят пари е чрез гледане на реклами. Когато Google отрязаха тази мрежа поради невъзможността да наберат достатъчно заинтересовани рекламодатели за този тип игри, и те просто отрязаха мрежата, което доведе до огромен
брой инсталации и на практика почти никакъв приход. И това не отдалечи, защото за мен няма ли икономически смисъл, нещата няма как да бъдат реализирани. Да, това искам да ви питам също, защото наистина преди няколко години наистина VR се очакваше да се говореше, даже че ще измести стандартния гейминг, но няма за сега наченка на такъв сценарий. Да, беше модерна тема и знаете, много често излизат такива, но за мен VR е още в много, много ранен етап. За да се популяризира, нали, трябва да има сравнително ефтини достъпни устройства, които те още липсват на пазара. И така, те първа нали, ще дойде VR в гейминг индустрията. Да, това също исках да ви питам като създател на гейминг студио, какво е бъдещето на гейминг, на гейминга през вашия поглед? Тоест, какво е бъдещето на това как ще играем игри на телефон след време или на компютър? VR ли ще бъде? Значи аз не мога еднозначно да дам посока на гейминг индустрията, защото тя е много мащабна, нали? Това, което правя аз от гледна точка на играчите на e-sports е много така семпл, да кажем. Но ние си имаме нашата таргет група, имаме хората, които обичат да играят този тип игри и те ще останат верни на този тип игри. Според мен все повече хора се запознават и особено вследствие на случилото се около COVID-19, много хора разполагаха с достатъчно време да пробват, ако не са пробвали, някакъв жанър игри, който им допада. И някои се заиграха на табла, други на шах, трети на билот, четвърти на Counter-Strike, пети на FIFA. И като цяло много от хората преоткриват гейминга. Гейминга за мен ще бъде една от най-най развиващи се мащабни и икономически нали, развиващи се индустрии, защото на практика всеки един човек под някаква форма се заиграва в някакъв тип игра. Всеки човек играе нещо. Нали, или да кажем 99% от хората. Всеки някога е играл, дали е било класическия вариант на не се сърди човече, сега вече времената са различни, има дигитална форма, но някога в живота си всеки се сблъскал с игрите. Те са част от културата на хората и за мен те ще се развиват в различни направления все повече и повече. Но ако мога така да обобщя, аз виждам само светло бъдеще за гейминг индустрията, защото няма как да има, ще има все повече хора, които ще преоткриват игрите и различните информи. Тоест, светло бъдеще и за гейминг студията в България, предполагам, това значи? Това визирам. Стига да са способни да удържат на конкуренцията и да могат да създават добри продукти. Това, което всъщност правят гейминг студията, тъй като те по нищо не се различават от гейминг студията в Ливан или в Русия или в Германия, може би се различават в стартовия капитал, с който стартират. Но на практика всеки работи на един пазар и ако е достатъчно добър продукта му и е конкурентоспособен, има реален шанс нали, да бъде, да се наложи като компания и като игра. Тук в България специално има няколко по-големи гейминг студия, да кажем 4-5. Какво става за тези малки инди студия, които реално инди студия, които правят игрите, са си доста очарователни и създават доста интересни неща, тъй като някак си не са към мейнстрима, но успяват ли да оцелеят с тук и да... Да, за тях е сложно, защото нали, една игра сама по себе си да бъде реализирана, окей, но има много процеси, съпътстващи играта и най-вече пазарното реализиране и маркетинга около играта. Много голяма част от тези запалените инди девелопери, те разбират бизнеса до ниво създаване на игра. Оттам нататък вече трябва да има комуникация и връзка между било то големите студия или
да кажем, бизнес ангели, да има някакъв капитал и компетенция от страна на хората от индустрията да оценят различните инди проекти и съответно на избрани от тях да се даде шанс за пазарна реализация. Аз имам амбициите и желанието да изградим във Варна такъв тип инкубатор, където да се дава възможност на млади талантливи хора с идеи за разработка на игри, където да се допълнят последствия, ако имаме, да кажем, идеята за продукта, последствия неговата реализация, но по време на реализирането много често, ако, да кажем, носителите на идеята са двама програмисти, на тях им липсва графичната среда. Тук вече идва възможността, ако има отсреща компетентността, да бъде подреден правилно тима, кой върху какво ще работи, за да може да се получи качествения продукт. От там нататък масово, нали, хората, които не познават бизнес частта, те дори не знаят как да създадат фирма, по какъв начин, нали, да управляват тази фирма, да я регистрират по мобилните сторове, да контактват публишери и така нататък. И там се губи нишката. Така че без тези, нали, помощни колела на индустрията, възможността на индивидуалите да създадат нещо работещо е много малка. Така че за мен е много важно да се дава възможност на млади хора с талант да показват идеи, да ги реализират и оттам нататък вече да получат финансиране, но не просто финансиране, защото тези парите имат различно ведро. Ако аз, да кажем, реша да публишвам игра в България, имам реалната възможност тази игра да я покажа днес на 80 000 човека. Ако аз го нямам този канал, това означава, че трябва да платя за тези юзери, за да мога да ги привлека. И тук, нали, не винаги капитала е решаващото. Може, нали, някакъв публишер, който чрез крос-промоции да се умее да наложи някаква нова игра на пазара. Но без да кажем, аз се събирам с няколко приятели, правим супер яка игра, кандидатстваме за финансиране, но ако нямаме бизнес ноу-хау, т.е. ние дори да получим финансиране, ние няма да знаем какво точно да направим с него, така че да... Ами трудно. Наистина, да, тук вече идват многото допълнителни процеси около налагането на една игра на пазара. Маркетинг е от голямо значение. Ако никой от вас няма компетентността как да прави user acquisition кампании, по какви канали и така нататък, просто парите ще отидат някъде си. Има много математика в цялото това нещо. Стандарти, как да се пусне една игра, да се направи AB тестинг, да се види кое работи, кое не работи. На практика някоя ключова дума може да промени до голяма степен интереса към играта и търсенето по апсторовете. Тоест, ако е правилно описана играта, ако са заложени правилните VGA, картинки, всичко това оказва влияние върху позиционирането и интереса към съответната игра. Тя може да е топ игра и ако е със слаб маркетинг, просто ще се остане абсолютно невидима за голямата аудитория. Да. Добре, смятате ли, че за по-добър experience, gaming experience, да кажем, е възможно да се създадат и да навлязат гейминг телефони, както примерно има гейминг лаптопи специално хардуерно направени да поддържат най-добрите игри, най-тежките? Ами, не виждам. Единствената логика, която има тук, е връзката с интернет. Тъй като PlayStation имат модели, които са, нали, покет модели не по-големи от телефоните и имат фокус, нали, така, че да могат да поддържат максимално добро качество на игра. Това умешване между телефоните, за мен, нали, баланса е малко по-различен. Телефоните дълго време ще се останат за и хората, които играят на телефоните, са повече за любители играчи. Никога един професионално ориентиран играч няма да играе на телефон. Си мисля, никога, сигурно, да кажем, следващите години.
А всъщност за мобилните версии на игри, въобще за мобилните игри, пак има турнири международни, за, от които имат някакви награди? Или, тоест, има. Достатъчно популяризирано ли е това въобще? Ами налага се. Първо, това е най-достъпното. В крайна сметка всеки един младеж на 12-13 години получава като подарък първия си телефон. И това може би му е първия допир до игрите. Естествено, както казах, и много големите студия вече правят версии мобилни на големите си заглавия, което води до допълнителен интерес. Със сигурност ще има турнири. На практика ни правим и ежедневни турнири по белот. Нали, в нашите си игри. Така че този интерес към съревнования и турнири ще го има и за мобайл при всички случаи. Но някакси трудно ми е да се представи e-sports мобайл. Добре, финален въпрос. Обобщаващ, защо геймингът е важен според вас? Ами, защото гейминга, още в самото начало казах, може да даде много и да вземе много. Стига, нали, да бъде правилно разтълкуван. Със сигурност хора, които играят игри, развиват много странични качества, като концентрираност, внимание, начин на мислене, математика, стратегическо мислене и така нататък. По-бързо го развиват, отколкото хора, които не играят игри. Отделно, ако има симбиоза между форми на обучение и игрите, аз лично много залагам, защото особено в по-ранна възраст, децата посредством игрите, тъй като игрите им събуждат интерес, могат да възприемат много по-лесно разни неща, които учителите се опитват да им наложат. Ако е под формата на игра, това може да стане много по-лесно и интересно. Но те трябва да се играят с мярка, да се играят неща. Чудесни пъзели, чудесни игри с различни форми на превара, спортове и така нататък. Аз лично не харесвам, одобрявам тинейджери, играят тотални чудове. За мен това не води до израстване в каквото и да е отношение на един млад човек. Може и само да му каже негативно влияние. За съжаление, нали, вече сме изпадали с подобни сценарии, както стана в Нова Зеландия. Човека там, който според мен имитираше игра, уби немалко хора и за мен той вече е загубил реалността, дали е в играта или извън нея, което наистина и с всички тези нови технологии, 3D-та, VR и така нататък, в някакъв момент наистина може би се размива главата на, особено на мълчуганите, дали са в игра или са извън игра. Затова тук трябва да се пипа много внимателно, така че да може да се извлекат позитивните неща от игрането на игри и да се избегне всичко това, което може да окаже неправилно влияние върху мисленето на един млад човек. Окей, последно, тъй като пак мисля, че е интересно, според вас в България пък какво трябва да се промени, да променим, така че гейминг индустрията да е реално да процъфти още повече? Ами, трябва да се говори по-често. В момента това, което правим, мисля, че е позитивно. Не знам доколко интересно съм изказал нещата и доколко биха били разбрани, но трябва да правите подобен тип интервюта и с колеги. Просто трябва да се даде някаква медийна и обществена тава за игрите, защото на практика ние сме така особено общество, нали, на Балканите, където имаме визията, мнението, впечатлението за всяко нещо, но нямаме компетентността да го разберем. И много малко се говори, сега не искам да навлизам в детайли, но аз самия исках и правих постъпление да създам и да легитимирам e-sport федерация в България. Не получих одобрението от
обществените структури, защото му беше казано, и то на най-високо ниво, че всъщност идеята е децата да бъдат изкарани на двора, а не да седят пред игрите, което, нали, не е много релевантно като отговор. Така че трябва да се работи в тази насока, да се даде гласност какво са игрите, какво могат да дадат на децата. Едното не пречи на другото, детето може да е добър в игрането на електронни игри и съответно да е добър по футбол. Така че не виждам къде могат да се пречат. Напротив, нещата могат да сработят. И като това ново поколение, което идва, те вече, това е част от културата. На времето, аз един бърз пример ще дам, моето поколение слушаше различни видове музика. Това беше част от нашата култура. Ние се отъждествявахме с това, което слушаме. В момента ролята, тъй като музиката се изчерпва и вече, нали, няма тази уникалност, която имаше на времето, в момента игрите са водещи, където хора играят игри, отъждествяват се с герои, цялата тая косплей култура, която се развива. Това е, нали, тинейджерството на наши дни. На времето едните слушаха рок, другите слушаха метал, третите слушаха New Age. И бяха облечени по този начин и бяха част от тази култура. В днешно време това става посредством, нали, игрите. Игрите са водещите за формирането на мисленето и социалната групировка на младите индивиди. Тоест, ако игрите са толкова важни за младите индивиди, то със сигурност трябва да им се обърне повече и по-значително внимание. И то не е задължително, като бъдат представени като нещо лошо за децата. Със сигурност. Това е много важно. Просто да бъде обществеността запозната какво всъщност може да даде и какво може да вземе една игра. Защото така или иначе децата, те намират своя начин да достигне до игри. Било то чрез мобилни, дори родителя да каже, не, ти ще губиш времето, няма да ти купя PlayStation или компютър, на който да играеш. Той най-малко ще има някакъв телефон, нали, за да може да бъде упражняван контрол от родителите. И на този телефон, рано или късно, детето ще проиграе някаква игра. Това е пътя. Всяко едно дете в някакъв момент достига до игрите. Така че родителите и обществеността не могат да го спрат като процес. Игрите са толкова навътре в нашето общество в момента и толкова са навлязли, че просто не можем да си затворим очите и да ги отречем, а просто да насочим по правилния начин как родителите и децата да мислят, когато играят.